Душа на кръстопът е сборник с поезия, есета, разкази и преводи на българската авторка Ромяна Янкова. Тук тя разгръща идеята, че кръстопътищата на живота са безбройни и различни. Всеки е заставал неведнъж на тях и се е чудел на къде да поеме. И приканва своите читатели да се потопят в кръстопътя на нейната душа, а след това да поемат и към своя верен път. Румяна Янкова работи като преподавател по немски язик повече от 30 години. Издава учебници и помагала по немски язик. Занимава се от много години с създаването и представянето на постановки на немски язик с ученици. А сборникът и Душа на кръстопът е книга за душевното страдание, преодоляването на трудностите и силата да продължиш по пътя, дори това да налага взимането на най-трудните решения.